си готов. Скъпи младоженци, уважаеми гости, уважаеми родители. Откакто се запозна с Танчето, казвам ви с открито на сърце, че Пешо се промени за добро. От сърце ви пожелавам да си имате време един за друг. Дори когато живота ще стане още по-забързан, с още 2-3 детски главички. Да се обичате, да се уважавате. Това е най-важно. И да бъдете здрави. С този пръстен вземам теб, Таня, С този пръстен вземам теб, Петър, за своя вярна приятелка и съпруга. в радост и болка, В богатство и в бедност. да те обичам и подкрепям цял живот. Сега искам просто да вдигнете чашите за любовта, което ги събра, за приятелство, което ги крепи и за бъдеще, което ги чака. Обичам ви много. На здраве на всички!